изключителен интерес премина дебютният концерт в родния и Добрич на младата диригентка Светлана Галиянова. Музикалното събитие, организирано от Сдружение Art Studio FT със съдействието на Община град Добрич, е по инициатива на областния управител Красимир Кирилов в изпълнение на работната програма за 2018 година на комуникационната стратегия на Република България за Европейския съюз. С великолепно майсторство музикантите от Български камерен оркестър Добрич, водени от диригентската палка на Галиянова, представиха пред публиката в зала Нели Бошкова европейското културно наследство през погледа на съвременния млад човек, гост-диригент. Програмата бяха произведения на Марин Големинов, Едвард Грик, както и музикален прочит на произведението Струнен квартет номер 8 от Дмитрий Шостакович. Български камерен оркестър Добрич винаги е давал възможност за изява на млади творци, музиканти като солисти. За концерта на 20 ноември бе поканена като гост-диригент Светлана Галиянова. Родената през 1994 година в град Добрич млада надежда на диригентската школа, през 2013 година е приета в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров със специалност оперно-симфонично дирижиране в класа на професор Пламен Джуров и доцент доктор Георги Патриков. Дебют като диригент прави с академичен симфоничен оркестър през месец ноември 2015 с концерт за пиано и оркестър номер 1 от Николай Метнер. Тя представя премиерно за България изпълнение с солист Агнес Данкова пиано. През 2017 година дирижира мащабен концерт по повод 260-та годишнина от рождението на Моцарт, изнесен от академичния симфоничен оркестър на Националната музикална академия с солист Нора Габровска пиано. През май 2018 година се дипломира като диригент с концерт за пиано и оркестър номер 2 от Ками Сен-Санс и 9-та симфония от Дмитрий Шостакович в изпълнение на Академичния симфоничен оркестър на Музикалната академия с солист Елвис Василев пиано. Светлана Галиянова успешно продължава традицията на професионалните жени диригенти на класическата музика в България, чието начало е поставено от първата жена диригент Радосвета Бояджиева.